София ден и нощ. Първият реалити сериал за живота в големия град. Една квартира в центъра на София. И 9 души готови да покорят столицата. Митко. Аз съм Метака. Преди 7 години реших да зарежа всичко. Запалих колата от Свиленград директно в София. Ти ще спиш на моето легло, само едно единствено условие. Да ми дадеш 500 лева до вечер. За тая стая? Голям град, големи хора. Абе, лудница. Не съжалявам за нищо. Тук е моето място. Може да стана миньор, може да стана фризьор, даже и актьор. Но имам златни ръце и станах монтьор. Абе, брат, стига се ли ги моля тебе, човек. Стани малко, Жена имам една вкъщи и хиляди в сърцето. Какво да направя, че ме харесват? Не мога да ги обидя. Така съм възпитан. Много извинявай, че закъснях. Много извинявай. Заповядай. Можеш да се обадиш. Всичко е в подхода. Аз имам безотказен подход. Направо отивам да хакам с походка и казвам вау! Ама така правиш, вау! Да. За да успееш в големия град не е нужно само да бачкаш, трябва да търсиш далаверата. Не да чакаш тя сама да те намери. Един от Свиленград, механичар, който ме препоръча. Мислех, че ще са само една-две коли, обаче нещата малко излизат извън контрол. Купувам в София е нон-стоп. Моите хора, моите клубове, моите мацки. Това е моят живот и не бих се отказал от него. Тази София те промени. Ти не си същия. Глупост един ден като остария, като хвана басуна, може и да се кротна. Обаче само се живее до дупка. София ден и нощ. От 29 септември по Нова.